Има жълто спинки, не ги е. Здрасти, Алъче. Здрасти. Бутата, салак! Разбери сте и то с апарат. Снимаш я. Чай те снимам кадровата тиква. Вътре има руско кадрово. Кое е това? То той го е правило Валдерама, да знаеш. Валдерама го има. Чакай. Как да го снимам сега? Чай снимам шамара. Купили за връзка, за снимаш гълчера. Не съм срал, ще пълно с фекалия, вече. Нафърли купилето им багажника и да се кача. Айлочко. Здраве. Снимата камеца ли била, бе? Куда е да те снимам? Как ти светла си? Жълто скинки ми. Кой беше? Припадка откакто Мано само заби видео в гумата. Свъртва си.